приятели, след малко ще се присъединим към Флапджак и неговата дружина в невероятните неприключения на Флапджак. Следва по Cartoon Network. Битката със злото продължава в Star Wars войните на клонираните. Следва по Cartoon Network. Участниците ще направят всичко, за да не бъдат изгонени от остров пълна драма. Следва по Cartoon Network. След малко ще бъдем с Мак, Блу и още много приятели в домът на Фостер за въображаеми приятели. Само по Cartoon Network. Останете на линия, приятели, защото Cartoon Network ще ви отведе в света на Елиет Хлапето, изпълнен с приключения. Изпратихме 22 души на палатки на този изоставен остров, за да живеят в този, извинете, гъмжащ от хлебарки къмпинг. Наехме най-лошия готвач на света, за да готви. Дадохме им максимално опасни и луди задачи. През цялото време снимахме всичко с скрити камери и това, което се получи е... Шантава работа, приятели! Остров пълна драма! Вижте всичко това отново днес от 19 часа и 25 минути по Cartoon Network! Реклама. След малко ще се присъединим към любимото преследване между котка и мишка. Това са Том и Джери, само по Cartoon Network. За мир между хората и животните не всичко е война. Смисълът е преодоляване на различни предизвикателства. И за всяко предизвикателство си има герой. Стрелба по цел. Състезание по организиране на фойерверки. И... плетене? Грабвайте палатките! След малко по Cartoon Network ще се присъединим към боб-скаутите в лагерът Ласло. Останете, защото след малко по Cartoon Network ще се учим как да готвим гад марципан. Следва Чаудър. Какво бихте направили, ако откриете гигантска изоставена коруба на Костенурка? Ще живеете в нея, разбира се! Герой 108, следва по Cartoon Network. Чудили ли сте се някога къде се разхождат духовете през лятото? Оглеждали ли сте се за извънземни на скейтборд или велосипед? Всички те бяха тук през цялото време. Гледайте ни всяка сутрин и допълнете към закуската си анимационна енергия заедно с Двоимак, Флапджак, Батман, Бакуган и много други. Ваканцията продължава от понеделник, 30 август, само по Cartoon Network. Жалко, но остров пълна драма трябва да бъде затворен от съображение за безопасност. Шегичка, все едно ни е грижа за безопасността. Време е за остров пълна драма по Cartoon Network. Добре дошли в студиото. Студио пълна драма. Мразя живота си. След малко ще опитаме да предъвчим епизод на Чаудър. Точно тук по Cartoon Network. Използвайки свръхсили в полза на човечеството, след малко идва фантастичната четворка. Точно тук по Cartoon Network. В
Спорти Пик, Дафи Дак и Бъгс Бъни са само някои от многото шантави рисунки. Точно тук по Cartoon Network. Останете на линия, приятели, защото Cartoon Network ще ви отведе в света на Елиот Хлапето, изпълнен с приключения. Това е всичко от студио Пълна драма за сега. Дано сте се забавлявали. Ама какво зяпате всички? В последният епизод на студио Пълна драма бяхме в Сивия Запад. Всеки от участниците трябваше да оседлае кон с ласо от 20 метрова платформа. Имам кравешки цицки на главата си. Следващият път в студио Пълна драма ще бъдем в студиото на Пълна драма зад кулисите. Ще посрещнем отпадналите състезатели. Ще разкрием нови клюки и непоказвани до сега кадри. Показах ли ви какво могат клепачите си? Останете за още един епизод на студио Пълна драма. Четвъртък, 19.25. Това е всичко от студио Пълна драма за сега. Нуждая се от почивка. Последният епизод на студио Пълна драма. Срещнахме се с познати лица в Пълна драма зад кулисите, където Трент разбра с заговора на Гуен да го отстрани. И разплака всички с тази блудкава песен. Сякаш цялата земя. Следващият път в студио Пълна драма. Участниците са принудени да ядат отвратителна храна и трябва да избягат от затвор. Двата отбора ще изкупаят свободата си и ще намерят неочаквани неща по пътя. Останете за още един епизод на студио Пълна драма. Вторник от 19.25. Вие гледате Cartoon Network и е време да приготвите пуканките си и да си прекарате с Cartoon Network кино. Последният епизод на студио Пълна драма. Като се стараеше за Трент и саботираше състезанията на своя отбор, Куен помагаше на противника и беше отлъчена. Към Куен, ти не си победител. Загуби. Ти си губеща. Благодаря ти за речта, Хедър. Следващият път студио Пълна драма. Двата отбора ще играят на доктори. Кой пръв ще съживи Франкен Крис? Останете за още един епизод на студио Пълна драма. Утре от 19.20. Пригответе се да влезете в вселената на Блуи приятели в домът на Фостер за въображаеми приятели. Следва по Cartoon Network. Моля, пригответе билетите си и се настанете удобно на местата си. Cartoon Network кино започва. Сега е момента да си вземете още лакомства и напитки. Cartoon Network кино продължава след кратка пауза. Скучно ви е. Чувствате се унили и нещастни. И не ви се работи. Здравейте, приятели! Пригответе се за бурни приключения с Флапджак и неговите приятели. Следва по Cartoon Network. Един милион години преди новата ера. Това е каменната епоха. Е сложено началото на цивилизацията. Аз запали огън. 2010-та. Ще настъпи края си. Не пропускайте студио Пълна драма. Утре от 19.25. Само. Следващият път в студио Пълна драма. Дуели. Принцеси и рицари. Ах ти, подокрадена принцеси! Но поведението им изобщо не е царствено. Не пропускайте. Студио Пълна драма. Вторник от 19.25 по Cartoon Network. Следващият път в студио Пълна драма. Когато има мистерия за разгадаване. Какво правиш? Ще открият ли са отборниците уликите? Добре. Или ще приключат безпомощни? Зад кулисите на студио Пълна драма. Четвъртък от 19.25 по Cartoon Network. Останете с нас! След малко!
малко ще се присъединим към странните участници в студио Пълна драма. Само тук, по Cartoon Network! Останете, защото след малко по Cartoon Network ще се учим как да готвим в град Марципан. Следва Чаудър. Добре дошли в студиото. Студио пълна драма. Мразя живота си.